Да бъде увеличено подпомагането към доставчиците по схемата Училищен плод, апелира Живка Гроздева от Асоциацията на овощарите в България. Чуйте още подробности. С оглед на малкото реколта тази година в България и по-високите цени, тези цени, на които плодовете и зеленчуците са заплащани на доставчиците от Държавен фонд земеделие. Овощарството, производството на плодове, твърдя, е най-трудоемкото, най-разходоемкото и най-рисковото производство в земеделието. Тук има много ръчен труд. Качеството зависи много от този ръчен труд. Отделно на това има и много обработки, механизиране, ако щете като пръскания, като поддръжка изобщо на трайните насъждения и така нататък. И накрая остава само да се молим природата, климатичните условия да са с нас. Тоест, случва се така, че може година-две да няма възвръщаемост на разходите, които сме направили. От браншовата организация напомнят, че помощта за пропадналата реколта заради осланяването през пролета все още не е изплатена. Алармираме колко е важно максимално скоро да се изплатят тези подпомагания, защото измръзванията настъпиха края на март месец. Сега сме вече почти септември. Разходите вървят, имаме задължения към доставчици, към партньори и тези средства са много необходими. Аз не смятам, че би следвало да има сериозна пречка пред българските институции да осигурят това подпомагане по-своевременно. Не е нужно да бъде декември месец. През последните две години има ръст в продажбите на овощни градини. Масово стопани на трайни насъждения се отказват от тях поради липса на рентабилност, въпреки европейското подпомагане.